футболът в България спря. Във връзка с приятелто от Народното събрание изварено положение на територията на Република България заради епидемията от коронавирус, ръководството на Българския футболен съюз взе решение да преустанови първенствата в професионалния ни футбол първа и втора лига до 13 април 2020 година. Специално сформирана работна група ще изготви варианти за актуализиране на програмата на първа и втора лига в зависимост от развитието на обстановката и решение на държавните власти. Всички решения на Българския футболен съюз са своевременно съгласувани с Министерството на младеща и спорта, Министерството на здравеопазването, Националния оперативен штаб FIFA и UEFA, като след конферентния разговор с представителите на Европейската футболна централа и страните членки във вторник, 17 март, ще бъде внесена по-голяма яснота около календара на местните и международните турнири. Българският футболен съюз препоръчва на футболните клубове да спазват всички мерки за ограничаване на разпространението на заразата, ако вземат решение да продължат тренировъчния си процес.